Изкърци ми кошчето. Изкърци ми кошчето. Не, по последния път имаше някаква... Фонда. Фонда, да. Фонда е японски. Седим. Първо, Работа ги на жара. Дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Свети Дух и сега и винаги во веки веков. Духовната ни жажда отдаваща. Ангелските членове и сонът на праведниците славят непрестанно царицата на всички, Богородица, ходатайстващи за многогрешния християнски род, потънал в беззаконие. Всякога сега и винаги във веки веков. Амин. Свети и Боже, свети и крепки, свети се смърти, помилуй нас. Свети и Боже, свети и крепки, свети се смърти, помилуй нас. Свети и Боже, свети и крепки, свети се смърти, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. Очисти греховете ни, владика, прости беззаконията ни, свети и посети изцели немощи ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщни ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме нашите длъжници. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Свети Дух и сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй. Създател и творче на човешкия род, подател на духовната благодат и на вечно спасение, сам Господи, и изпрати Твоя Свети Дух с небесно влияние на този автомобил и го съоръжи с силна небесна защита, за да помага на Твоите раби, които ще го употребяват, да им бъде за телесно здраве, душевно спасение и благополучно използване чрез нашия Господ Исус Христос. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Отворена ли е? Да. Чекай, не знам. Чекай. Казва инсталация просто. Не са премерили гумите за налягане. Не, ще изгуби. Водичката. Защото по-добре се охлаждам, колкото може. А сега ние ще покурим.
Дойде с 2 за дневното го е направил. Оригиналните бяха така. На Марко обаче са по-къси. Нали? Там вече те Кажи и бе! Нали? Ясен са. Вече сме... Те е на точно. Две къси четворки и двойки са. Така е на точно, така е на култура. На 1,8,4. Това също е факт. Това беше цялото жълто горе. Това е оригинално. Това да не е един ден да си ще има